И здравейте, почитатели YouTube. Аз съм Лукебос и знам, че отдавна не съм снимал клип, но сега ще ви покажа моят 3D проект, който направих тук-що. Ще правя 3D интрота, анимации вече. И да, това е клипче, в което аз и Лукас на Емплат 2, т.е. от СГБ, се бием. И ето, пускам го. Всъщност и сега ще се върнем. Добре, ето сега го пускам, гледайте. Да, това беше то. Аз в момента правя всичко това с една програмка. Cinema 4D май се казва. Или... аз не виждам как се казва. Забравих как се казва. Май не беше Cinema, някаква програмка за Minecraft май беше. И да, това беше от мен. Ще правя вече такива клипове. Дайте лайк и subscribe. Ако искате да продължи тази поредица, аз отлагам всички поредици вече. Ще снимам само на Minecraft. И на друго няма да снимам. За сега да. Отлагам другите поредици, да куцат косари също. И да, дайте лайк и subscribe. Аз съм това с черното и с белите очи. Лукас снимам това 2, той с зеленото и бялото. И да, дайте лайк и subscribe и чао!